И здравейте, приятели! Днес ще покажа как се спира по Skype лаптопа или за колко време ви искате време по Skype. И нека започнем. Отивате на New, на шорткът, пишете shutdown -r за 40 секунди. Next. Пишете името на който ще го направите. Finish. От тук отивате Profiles, икона, така че да не си изглежда, че ще направите това. И да кажем, аз ще си избера каква икона, все една снимка. След това Able и OK. Отивам по Skype и пращам. И след това го делитвате и чакате да приеме един от двата линка. Двата ги прием. И не знам. Би трябвало да станем. Сега това е.